Утре сме на състезание, пък всичко по джипа е долу на земята. Аз ще качал форума. Има такива извънземни, ако не знаеш. Както винаги състезанието утре, а на нашия джип всичко му е на земята. Да, ма трима майстори работят по него. Дай да снимат хората. Кажи им. Да. Да са накладки чисто нови. Ще дай накладки.